блок 7, аз съм Митко 642 и както ви обещах миналия епизод, този път сме събрали материали за къщата. Един момент, да. Ето, събрал съм 2 стака и да, кирката ми свърша. Добре, тук дето ще е терасата. Този път мисля, че ще успеем да довършим етажа. Събрах и малко санд, в момента се пече в печката. Този епизод ще е кратък, само да довършим втория етаж на къщата. За да заприлича на нещо. Тук ще има, тук. Така. Така, добре, тук. Да, миналия епизод казах, че смятам да го направя от глас панел. Сега, ако стигнат и камъните за покрива, ще съм много доволен. Да, вече свърши единия стак. Мисля, че ще стигне. Ще стигне. Така мисля. Ще стигне. Уау, стигна. Добре, сега ще направим стълбички. Да, изпеко се. Така. Ще го направя цялото на глас панел. Така. Аз даже прекалих. Но е хубаво да има повече. Така. Даже доста прекалих с глас панела. Така. Опа. Доста добре се получава. Може би ще стигнат. Не, те ще стигнат. Точно, добре, че направих толкова. Супер стана. Само ще направя една врата тук за терасата. И следващия епизод само да нагледам градината. Екстра. И защо идох тук? Да, и тъмън стълбички ще направя сега. Защото винаги ми се изплъзва.
ако ми е тук за градината едно отдолу. Оп, екстра. И как да го... Това ще го махнем. Опа, забравих. Едно cobblestone. И тук пак ще се подскача. Добре, се та. Абе, качи се бе. Омага. Абе, тази ще си я взема. Ето, супер. Си преместя леглото на тук. И следващия епизод ще направя пода от дърво. Да, от дърво там. От камък и някакво повече да му се чуда. Колко епизоди вече не съм го направил, почна да ме дразни. Добре, това беше от мене. Довиждане.